мен тя се промени много повече като личност, не след пластиките, просто приdoби малко повече самочувствие, което за всяка жена е много важно. Нейни качества, които аз знам, са, че тя е достатъчно разкрепостена и сексуална, за да може да завладява по този начин, а не от пластичните интервенции. Това може би е един модел, който се е наложил, че всички момичета, които искат да променят нещо в себе си, най-вече статуса си, трябва да заложат на силиконовите имплантанти или нещо друго, за да демонстрират някакъв ценз, което общо взето е глупаво, макар че тя никога не е имала образ на обикновено момиче, защото за да правиш секс на живо в едно предаване и да демонстрираш колко си разкрепостен в тази посока, това не е нещо обикновено, което се приема като така. Това искаш да кажа. Да. Доктор, вие как оценявате промените в външния вид? Тя всъщност е ваше момиче, както казахте. Има ли някой... Да, той ме пита. Има ли някой от моите момичета преди това? Не знам дали не беше Зара наистина е много красива. Не си е правила бюста. Да го кажем и това, за да спре тази енигма около нея. Наистина ли? Аз мислех, че го е правила. Но тя има много хубав естествен бюст. И може би за това не се налага. най-големия грях, който Затова не се е наложило да го прави. Ако имаше проблем с бюст, ако беше малък или недобре оформен, или с разлика в двете гърди, вродени малформации и така нататък, може би ще се наложи да се промени това нещо. Но тя наистина изглежда много добре. След като вие сте изваял... Тя ми го показвала, нали? Негова пациентка. Ваша пациентка, но защо? В смисъл, така вие казахте, че тя не си е слагала импланти, нещо друго ли е правила? Да. Правила е. Сега не искам да влизаме в конкретики. Добре, само искам да ми кажете дали имаме пример на човек, при който пластичната хирургия не е помогнала, напротив, навредила. Да. Това е навредила. Ами не, дали просто ефектът не е бил положителен. Ефектът стана операции са успешни, но... Да, за сигурност, както всички интервенции... Можем ли да бъдем смели, за да кажем на кой, например, не са му повлияли? Ами ако ми покажете, защото сега не мога да се сетя, или не мога да се сетя, но няма да кажете. Защото... Да, няма значение. Да не влизаме в отрицателната... Сила, аз вярвам в теб. Просто... Скоро, примерно, аз не мога да кажа, защото колеги са правили интервенции и не искам да казвам, че сме безгрешни. Който оперира, има и проблемни пациенти. Който не оперира, той няма проблем. Така че не искам да казвам пациенти, за да не влизаме в конфронтация с колегите ми, които са на много високо ниво в България. Факт, да. Кратък пример, много кратко. Аз знам много имена, които на мен са ми се оплаквали, но аз нямам лично подобни наблюдения. Тоест, предпочитам да изхождам от собствения си опит. Да. Добре, благодаря. Последно 10 днес е по-секси от всякога. Не само заради мен и Яна, както сами виждате, но и заради самата тема. Ако сега включвате телевизорите си, днес класираме най-известните българки с естетични корекции и вече изпуснахте 2 от тях. Затова внимавайте. Време е за 8-то място в класацията днес. На нея се намира една от иконите на родния поп-фолк. Жена, която често е определена като примата на лекия жанр. За нея казват, че тя е Лили Ивановата на поп-фолка. Надявам се не го правят, за да намекнат, че е доста отдавна на сцената. Та думата ми е за Глория. Певицата изглежда все по-добре и по-добре с течение на времето. За нея часовникът сякаш тик-така наобратно. Според жълтата преса, Глория почти не излиза от операционните на пластичните хирурзи. На звездата са приписвани смяна на бюст, махане на ребра, ботокс, опъване на бръчки и даже увеличаване на крака. Това последното наистина нямам идея как става. Не знам и доколко информациите за операциите на Глория са верни. Факт е обаче, че тя изглежда наистина добре. А дали така мислят нашите коментатори, ще разберем точно сега. Добре, възможно ли е удължаване на крака? Кажете, за да си ги направят до тук. Аз мисля, за да ви кажа дали е възможно. Възможно удължаване на крака. Това е една интервенция, която се казва, методиката се казва по Елизаров, но при нея се поставят едни удължители, външни фиксатори, при които стават ужасяващи белези. Къде горе-долу се... Във външната част на бедрата, в долната част на подбедрицата може да се направи, но това се прави в случай, когато има разлика в дължината на двата крака. Аз не вярвам, че Глория се е подложила на такова нещо, тъй като има перфектни крака и няма никакви белези видими по тях. Така че... А вярвате ли, че се е махала ребра?
интервенцията за премахване на ребра е с минимални белези, не мога да преценя, защото на мен се налагало да премахвам ребра при смяна на пол. Прави се много малък разрез в задната част на гръдната клетка, при която се премахват последните 2 ребра, за да може да се получи по-тънка талия. Да видим сега последните 2. Не знам дали Глория се правила, защото не съм виждал в... В световната практика жената, която е известна с махането на ребра, е Шер. Но нейният външен вид няма нищо общо с великата й кариера. А доколкото знам, Глория е достатъчно амбициозна. Тя скоро коментира тези нападки за ребрата и краката, но няма нищо лошо един човек да се усъвършенства и да бъде амбициозен спрямо себе си. Доколкото я познавам, тя е един амбициозен човек, който би направила това нещо със собствените си усилия, а не да си удължи краката със собствени усилия. Говориме за краката, просто да ги подчертая. Вече има камери, които особено в телевизията, в която тя е изпълнител, удължават, аз самата съм свидетел, удължават да си по-слаб, да си по-дълъг. Така че камери с фотошоп. Не. Ние имаме ли такива камери, уважаеми колеги? Имаме ли? Късите полички. Няма да се тръгвам. Понеже десетивата ни остроумни сценаристи искат да кажат, че последно 10 ще продължи след кратка пауза, но тя ще да е толкова кратка, че ще се върнем преди да сте казали Ея Фятла Йокутъл. Смешката тук е, че аз няма да мога да произнеса името на вулкана. Уви, успях. Истина е, че наистина ми е лесно да произнеса Ея Фятла Йокутъл, толкова лесно, колкото да произнеса и името на исландския министър-председател Йохана Сигурдардотир. Както и да е, ще се видим за малко. Преди рекламите в последно 10 на станция Нова започнахме да подреждаме най-известните българки с естетични корекции. На 10-то място застана Елвира Георгиева. 9-та позиция е за Зара. 8-ма е Глория. Останете с нас до края, за да видите коя дама е на първото място. Последно 10 на станция Нова продължава с Яна и мен Диляна. Както сигурно разбрахте, днес подреждаме най-известните българки с естетични корекции. Преди да видим коя е на 7-то място, обаче ще ви напомня за нашата гатенка. Показваме ви 2 снимки. На тях известни българки демонстрират променени части от телата си. Схемата е следната. Вие трябва да познаете кои са известните дами, а ние ще ви кажем как са си променили телцата. Имате време до края на предаването, а сега да преминем бързо и яростно към 7-та позиция днес. Тя е за една българка, която всички наричат голямата уста. Въпреки че май не е пипала тази част от тялото си. Известната дама е пожелала да увеличи бюста си, но тя се е изправила пред една от най-сериозните драми в живота си. Повече за това, до какво могат да доведат некачествените материали, вижте в следващото видео. Историята, която предстои да ви разкажем, не е за хора с слаби сърца и стартира в не толкова далечната 94-та година. Тогава млада дама решава да оголеми бюста си. Жената е познатата на всички Руслана Попова, а интервенцията прави известния доктор Сертев. За операцията си Попова казва: подходих емоционално и ми инжектираха украински хидрогел в гърдите. Но след това видях последствията от инжектирането. Оказва се, че въпросният гел е силно токсичен и деформира гърдите на жените след време. Там се образуват сини бучки, които далеч не изглеждат толкова секси. Разбрала за негативните страни на украинския хидрогел, голямата уста решава да го премахне. Почти никой лекар обаче не се наема да изчисти течността от тялото й. С задачата се заел пловдивски хирург, който премахнал гела и сложил нови импланти на Руслана в операция, продължила 9 часа. Опойката за нея се равнявала на нормалната за човек за период от 10 години. Случая с оголемяването на гърдите на Руслана Попова показва, че не трябва да се пристъпва към естетична намеса, без да се провери напълно какви технологии и материали използват хирурзите, на които гласуваш доверие. Макар и историята на Руслана да е неприятна, тя се нарежда на 7-мо място в класацията на най-известните българки с естетични корекции. Доктор Енчев, използват ли се още материали като украинския хидрогел? Украинския хидрогел е забранен от Световната здравна организация още преди 10 години.
както и течното силиконово олио. И аз искам да кажа, където и да излизам по телевизии и по медии, всеки път наблягам на това. Не дейте да слагате силиконово олио. Аз мисля, че това е много разпространено в България. Много, но е забранено. Защото организма реагира към това олио и към този гел, като към чуждо тяло. И се стреми да ги изхвърли от организма, образувайки гранулом тип чуждо тяло. И се образуват топчета, разязвяващи се рани, които не могат да бъдат излекувани по никакъв начин. А олиото се използва само за устни? За нищо не се използва. По принцип. Силиконовото олио и украински гел са забранени от Световната здравна организация. Много са ефтини, за това се използват. Десетократно, може би по-ефтини от хиалуроновата киселина и от другите филъри, които се използват, които са с разрешение. Зависи. Няма значение. Това не е фактора. И един път да е по-ефтино, и 100 пъти да е по-ефтино, след като са вредни за здравето, не трябва да бъдат използвани. Добре, не е ли отново строго индивидуално за организма? В 90% от случаите организма реагира отрицателно и се стреми да го отхвърли. Ето аз съм с силиконово олио, искам да кажа, че вече трета година няма. Но това, нали говорим за техники модерни и говорим за неща, които не вредят на организма. Нямам подозрение, нямам никакъв проблем. Дано чукайте на дърво. Не само аз, специално, без да правя естествено реклама на хирурга, който ми го е поставил. Няма значение. Нека да бъдем... Доктор, не ме прекъсвайте сега. Да, извиняйте. Така, той е направил около 5-6 моделки, фолк певици също познавам, нито една няма проблем. Това е олио. При условие, че доктор казва, че е забранено. Добре, но е забранено. А как една жена може да е сигурна в качествата на хирурга и на продуктите, които й се слагат? Хирургът трябва да бъде сертифициран или от Европейската общност, или от българската държава, че е взел специалност по пластична хирургия, и материалите, които използва, за тях той дава сертификат на пациентката, на които пише какво точно използва. На всеки материал има сериен номер, баркод, която тя може да провери. А освен това не е казано, че в деня на консултацията тя трябва да направи манипулацията. Тя се консултира, пита и да прави справка. А идват ли често при вас клиенти на други хирурзи, български, които са с някакви... Не често, за моя радост. Да, наистина... Не често за моя радост. Надявам се, че Руслана естествено вече се е излекувала и всичко е наред. Винаги съм се чудила обаче каква точно е връзката между поп-фолка и астрономията. Сигурно трябва да има причина Митко Пайнера да си кръсти телевизията Планета, една от най-известните фолк-певици от близкото минало, да се нарича Луна. Яна така леко мислено изстреля в орбита името на дамата, която е на 6-то място днес. И преди да изпее майчиното си мляко, нека видим защо Луна е в класацията ни. Как средностатистическата жена се грижи за добрия си външен вид. И 1, ръцете горе, 2, сваляме, 3, наляво, 4, надясно, 5, 6, 7, 8. Как фолк-певицата Луна поддържа външния си вид? И 1, корекция на зъбите, 2, махане на плаващи ребра, 3, интервенция на клепачите, 4, ринопластика, 5, поправяне на брадичката, 6, скули, 7, устни, 8, стягане на талията. Ако изброим пластичните операции на фолк-звездата, спокойно можем да я наредим на първо място сред колежките й. Нещо повече. Луна спокойно може да бъде жив каталог на всяка уважаваща себе си клиника за естетична хирургия. Певицата е истинско доказателство, че красотата иска жертви. Тези, които тя е дала, определено ни респектират. Да си признаем честно, повечето от нас не ходят на профилактични прегледи, пък какво остава да легнат под големия страшен скалпел. Все пак